Всяко дете носи в себе си любопитство, талант и мечти. В основно училище Алеко Константинов в град Русе създаваме среда, в която тези мечти растат и се превръщат в знания, умения и увереност. Тук бъдещето започва от първата стъпка в училището. Каним всички 5 и 6 годишни деца в нашата подготвителна група. Място, където ученето е игра, а всеки ден е ново откритие. За нашите бъдещи първокласници предлагаме съвременна и сигурна образователна среда, обновени и уютни класни стаи, нов STEM кабинет, който развива творческото мислене, любознателността и уменията на 21 век, изучаване на английски и немски език още от ранна възраст, целодневна организация на учебния ден за всички ученици, квалифицирани и грижовни учители, постоянна охрана и спокойствие за всяко дете. В основно училище Алеко Константинов знанието среща иновациите и традициите вървят ръка за ръка с модерното образование. Алековци говорят за бъдещето на 2 езика. Вярваме, че всяко дете заслужава да учи в среда, която го вдъхновява, да бъде смело, любознателно и успешно. О, Алеко Константинов, Русе! Изберете сигурен старт, изберете качествено образование, изберете бъдеще. Очакваме нашите бъдещи първокласници и децата от подготвителната група. Запишете се сега!